Добре. Една много забавна история, с която искам да ви представя Леон. Пак ли? Който по принцип го представям като човека, който е върл фен на Ботев и идва с шалчета на Ботев и се търси бой навсякъде. Но когато събмит на презентацията, беше написал заглавието «Направи си Raspberry Pi шапка». И много хора предполагаме, че бяха гласували, защото си мисля, че наистина ще дойде с една обикновена шапка, на която ще ми е закачено Raspberry Pi. Включително всички хора от Program Committee бяха, а каква е тази шапка, която ще носиш? След известно обяснение разбрахме за какво става въпрос, така че сега ще ви говори не за шапка с козирка или нещо друго, а малко по-друг вид хет. Леон. Здравейте. Благодаря много на Стефан за милите думи. Наистина малко ми промениха заглавието. Заглавието е вече е хет на английски, за да не стават никакви грешки. А това е абревиатура. Малко по-късно в презентацията ще разберете за какво. Аз се казвам Леон Нави, съм софтуерен инженер в Consulco Group, компания, която се занимава с предоставя услуги, консултантски услуги в областта на open source софтуера. Моето хобби е също така open source софтуер, така че имам възможността и работата ми и хобито ми да са много близки. Днес ще ви говоря за един от моите хоби проекти. Много обичам Raspberry Pi. И днес ще ви обясня как може да си правите не шапки с козирки за него, а платки, които да слагате отгоре върху Raspberry Pi, които, както вече казах, на български можем да ги наричаме шапки в превод от английски, от английската абревиатура. Ще ви обясня и ще споделя моя опит на базата на една шапка, която аз последната година проектирам заедно с помощта на приятели. И на базата на това, което ще ви споделя, се надявам, че ще ви ентусиазирам и ще ви помогна вие също да можете да правите подобни изделия. Ще говорим както за open source hardware, така и за open source software. По принцип презентацията е обявена като advanced technical, но в интерес на истината, тъй като няма и достатъчно време, тя ще бъде повърхностна, ще засегнем доста теми и се надявам, че на базата на информацията, която ви дам, ако имате интерес, може да задълбаете. Това е Raspberry Pi. Колко от вас имат Raspberry Pi? Супер, почти всички. Бях длъжен да сложа този слайд. Накратко да кажа, че това е малък компютър с размерите на кредитна карта. Исторически неговото развитие започва през 2009 година, когато основана фондацията Raspberry Pi. Първият модел на Raspberry Pi е обявен 2011 година с чип на Broadcom. Трябва да кажем, че до голяма степен и фондацията и самия проект е зависим от Broadcom и се използват само чипове на Broadcom. 2012 година аз се здобих с Raspberry Pi. Горе по това време всички хора започнаха да го купуват. Говорим за най-първата версия. И след това има няколко години, които бяха интересни. Те се случиха много събития, предполагам, че почти всички ги знаете. Но в исторически план за тази презентация е важно да отбележим, че 2014 година се появи Raspberry Pi модел B+. Ще видите какви са разликите спрямо предходния модел в един от следващите слайдове. А в следващите години се появиха Raspberry Pi 2, 3 и наскоро 0, който е с малко по-различен форм-фактор. Това са снимки на малка част от Raspberry Pi версиите и моделите, които излезаха на пазара през тези 4 години. Наскоро, т.е. мисля, че пролетта, Raspberry Pi Foundation обяви, че над 10 милиона Raspberry Pi, различни версии и модели, са продадени. Това е най-първият модел, който излезе 2012 година. Последваха моделите с B+, които виждате тук, 2 и 3. Това е един компют стик, който не съм сигурен, аз него го нямам, не съм сигурен как върват неговите продажби и дали се още активен проект. Тук идеята беше, че Raspberry Pi Foundation разработват система на модул, който вие може да вземете и да вградите във ваша embedded система. Това е Raspberry Pi Zero. Държа да отбележа, че според мен Raspberry Pi е добър за хоби проекти. Аз много се забавлявам с него. Знам, че много хора го пускат и в индустриални проекти, което крие своите рискове и не съм сигурен доколко добра идея. Така че днес презентацията е изцяло за хоби неща, направи си сам неща. И според мен е важно човек да знае нещата, които прави, за какво могат да се ползват и за какво служат. Така че имайте едно на ум, нещата, за които говоря, са в хоби сектора.
Малко сравнение. Тук съм акцентирал върху различните процесори, които Raspberry Pi имат през годината, през годините. Това, което ще забележите, че Raspberry Pi 0 и Raspberry Pi Model B имат... тук съм изпуснал 3. Raspberry Pi 0 и Raspberry Pi 1 имат еднакви процесори, които са ARMv6. Това са по-стари поколения на процесорите. Моля да ме извините, тук съм пропуснал едно много важно нещо. Това е Raspberry Pi 3, който е с ARMv8. Raspberry Pi 2 е с ARMv7. Ако посетите сайта на Raspberry Foundation и отидете на таба за даунлоуд, ще забележите, че има няколко дистрибуции, които там се рекламират, като официалната дистрибуция се нарича Raspbian, тя е базирана на Debian и има един файл, който се сваля за абсолютно всички тези платки, което трябва да ви подскаже, че това е дистрибуция компилирана за ARMv6 и по този начин с един имидж вие може да покорите всички платки. Това е много удобно за потребителите, но имайте предвид, че ако искате да използвате пълната мощност на платките ви, дори и за хобби проекти, можете да помислите и да си билдвате собствена GNU Linux дистрибуция съобразно специфичния хардуер и модел, който вие имате. През годините се появи страшно много периферия за Raspberry Pi. Има най-различни сензори на най-различни интерфейси. Тук има съвсем малко под множество на всички неща, които може да закачите на Raspberry Pi. Нямам физическата възможност да ги побера на един слайд. Хиляди са. Това са сензори, които може да купувате от eBay, от AliExpress, от най-различни сайтове. Сензори, които са съвместими с Arduino, съвместими са и с Raspberry Pi. И разбира се, се изискват определени стъпки, за да може да ги вържете към вашия Raspberry Pi и да започнете да ги ползвате. Изисква се и софтуерна поддръжка, което понякога може да е досадно. С течение на годините настъпи една важна промяна. Аз загатнах за нея в един от предните слайдове. 2014 година излезе Raspberry Pi B+, като основната разлика е, че се промени броя на пиновете. Между другото, според Google Translate, пин се превежда като щифт и затова сложих щифт. Не знам дали е много удачен превода, но иска да се опитам да е на български. От 26 пина излезаха 40 пина. И заедно с излизането на Raspberry Pi B+, и A+, моделите, които излезаха 2014 година, беше пусната спецификация за шапки, които се слагат върху Raspberry Pi. Версиите с 40 шифта, които последваха, са всички версии всъщност след 2014 година, които включват Raspberry Pi 2, Raspberry Pi 3 и наскоро излезли Raspberry Pi 0, който има различен форм-фактор, както може да видите. Той е по-малък, но също има 40 пина. Така че, следвайки спецификациите за направяне на така наречените шапки, може да направите хардуер, който да сложите не само на тези три шапки, на тези три Raspberry Pi модели и версии, а също така и на 0. Това са 40-те щифта. На тях имате пинове, General Purpose Input Output пинове, имате I2C, имате захранване, в общи линии имате всичко, което ви е необходимо, за да може да закачите най-различна периферия, която да обслужва нуждите на вашия проект. Така. Това са Raspberry Pi шапките и се доближаваме към същността на презентацията днес. HAT е абревиатура от Hardware Attached on Top. Игра на думи на английски е, така че абревиатурата, преведена на български, е шапка. И това всъщност са add-on платки, които се нанизват върху Raspberry Pi шапките, които отговарят на спецификацията за B+, с 40 пина от предния слайд. Стандарта съществува, за да даде начин на всички хора, които искат да направят нещо универсално и което да следва изискванията, зададени от Raspberry Pi Foundation. Вие можете да направите най-различни други add-on платки, които да не следват тези стандарти, никой няма да ви спре, но не можете да ги наречете HAT. Всъщност това е разликата. В ресурсите в края на презентацията съм дал няколко линка, в които може да разгледате в детайли стандарта. Raspberry Pi Foundation публикува един блог пост 2014 година, в който обяснява надълго и на широко
защо е този стандарт и неговите особености. Съвсем накратко аз се опитах да извадя тук нещата, които според мен са най-важни. Може да ме простите, ако съм пропуснал нещо. Но така или иначе, те имат и GitHub проект, който е open source. Може да видите и там информация за стандарта. Първото нещо е форма и размери. Формата на тази шапка трябва да е такава, че да може да се сложи върху Raspberry Pi и да пасне добре. Трябва да има тези 40 щифта, които са въведени с Raspberry Pi едно модел B+. И има EEPROM, което е препрограмируема памет. На EEPROM-а се съдържа информация за производителя, версията на шапката, както и Device 3 фрагмент. За това ще стане дума малко по-нататък и ще се опитам да го обясня в повече детайли. Все пак може да посетите, ако решите да правите такава шапка. Първото нещо, което трябва да направите е да прочетете ресурсите. Има доста документация, моля прочетете внимателно. Също така и документите, които са в GitHub. Заедно с пускането на този стандарт, Raspberry Pi фондацията пусна и продукт, който се нарича Raspberry Pi SenseHead. Чували ли сте за него? Добре, доста малко от вас. Ще се опитам да го обясня. Това е една програма за ученици, която е направена в Великобритания, като правят конкурс, давайки такива Raspberry Pi и такива SenseHead-ове на учениците да започнат да пишат предимно, мисля, че на Python. И най-добрите проекти, които са създадени там в определен диапазон от време, не си спомням какъв беше точният, се качват на едно Raspberry Pi, което се дава на един английски астронавт, той отива в космоса и по този начин хлапета, говорим за деца от гимназия на възраст около 15-16 годишни, пишат код, който отива в космоса. В общи линии е доста добра маркетингова стратегия. А освен това и много, очевидно много неща са научили тези ученици. Тази мисия с астронавта се нарича AstroPi и всъщност SenseHead първо беше пусната като AstroPi Head, а след това беше преименувана на SenseHead. В момента може да купите от Farnell и от други дистрибутори на Raspberry Pi. Именно заради този конкурс са разработени много библиотеки на Python, които можете да използвате. Наскоро беше пуснат и емулатор, така че дори и да нямате хардуера, вие можете да пишете софтуер за тази шапка, използвайки емулатора. Самата шапка има матрица от многоцветни светодиоди. Има различни сензори. Сензорите включват сензори за температура, за влажност, за атмосферно налягане, ускорение, магнетизъм и също така и жироскоп. В общи линии хардуера на платката е съобразен с AstroPi мисията и с това нещо да бъде полезно на астронавтите. Има и бутон с малък джойстик, който освен, че може да го натиснете като Enter бутон, има и стрелките нагоре, наляво, надясно и надолу. На RGB LED-а може да изписвате текст. Така, едно важно уточнение. Аз си купих тази платка. Какво стана? Аз си купих платката SenseHead преди година и започнах да си играя с нея, започнах да правя софтуер. Но бързо установих, че тъй като SenseHead платката и нейните сензори са в голяма близост до Raspberry Pi, по време на работата на процеса на Raspberry Pi се отделя допълнителна температура и данните от температурата на SenseHead, която аз имах, в един момент не бяха точни. Примерно ставаше дума за зимата, аз го правих в ноември-декември миналата година, работеше ми климатика на 23-4 градуса, SenseHead първоначално показваше същата температура и след един час работа вече показваше 34 градуса, пък стаята си беше същата стайна температура. Просто SenseHead е много близко до Raspberry Pi и от процесора се отделя допълнителна топлина. Това мен ме подразни и реших, че аз трябва да направя нещо, което да ми помогне да си направя софтуера, така че да е малко по-адекватен. Започнах да гледам за други такива add-on платки, за съжаление не намерих такава. И всъщност дали за съжаление, дали за радост, това е друг въпрос, но реших да си направя сам такава платка. И започнах работа по RabbitMac Flex проекта, който на няколко пъти ще спомена тук, защото опита, който споделям, всъщност е натрупан по време на разработването на RabbitMax. Това е една шапка, която следва спецификациите на Raspberry Pi Foundation за add-on платки. Има реле, звънец, RGB, светодиод и възможност да се добавят сензори, които са I2C сензори, които са
изкарани с кабели по-нависоко и нямат съответно проблема с нагряването. Има опция да се сложи от най-баналните и стандартни LCD дисплеи, които предполагам всички добре знаете. Отнеми около година от идеята да стигна до продукта, няколко хардуерни версии. Хардуерен инженер ми помогна да направя прототипа. Тук може да видите няколко снимки на това как се разви през времето моя проект. Жизненият цикъл. Първо е идеята, после има четене на документация. Четенето на документацията е много важно и в интерес на истината, колкото повече време отделите за четене на документация, толкова по-лесно ще ви е след това и толкова по-малко грешки ще допуснете през следващите итерации. Следва проектиране и изработване на прототипи. Това може да включва няколко фази, прототипи на най-обикновен breadboard или да започнете да чертаете и да правите хардуерни платки, които да насищате и да тествате. Тестването е най-важното. Има тестване на хардуера, писане на open source софтуер, документация, тестване. След това, в зависимост от резултатите на тестването, възникват нови идеи и така цикъла се върти непрекъснато. За да започнете да правите хардуер, са ви необходими някои инструменти. В началото на презентацията аз казах, че съм софтуерен инженер, така че аз не разбирам от хардуер. Доскоро нямах и поялник. Учих се да поя на FOSDEM, която е по-голяма от тази конференция на европейско ниво, с абсолютно същия дух за free and open source software. Там Olimex преди няколко години имаха хардуерен workshop и Митко Гамишев и Цветан Озунов ме учиха да запоявам. То не е много захвалене, но първите ми изделия не бяха особено добре там. Идваха разни момичета, някакви хора, запояваха едни пингвини, подобни на призраците, които сега тук се запояват. Те ги запояваха за 5 минути, на мен ми отне 1 час. С доста помощ. Но така или иначе е нещо, което е приятно, ако не сте го правили, ако има други софтуерни девелопери и не сте го правили, определено ви съветвам да пробвате, забавно е. Колко от вас всъщност са софтуерни инженери или програмисти? Супер. Радвам се да го чуя, защото аз като не разбирам от хардуер, съм много притеснен, че мога да кажа някоя голяма глупост. И като има по-малко хардуеристи, съм по-спокоен, никой няма да ме хване веднага. Трябва ви станция за запояване, т.е. поялник, пинсети, лупи, мултимер. Това са базовите инструменти, за да започнете. Трябва да ви прототипни платки, като моят опит показва, че е най-лесно да се започне от такъв стандартен breadboard, на който с jumper wires, с кабелчета, да може да си навържете сензори към сензори и друга периферия към вашия Raspberry Pi. Следващата стъпка е да си купите прототипни платки и да започнете да запоявате. Най-евтиното решение са ето такива прототипни платки, които в България се произвеждат в размери, които могат да паснете на Raspberry Pi. Аз лично си взех от една българска фирма Sirius. А по-добрият вариант, тъй като е с точна форма на Raspberry Pi шапка, е от Adafruit, които ви продават шапка с този хедър от 40 пина, който да може да след като запоите, да може да сложите шапката към вашето Raspberry Pi. Вие така ли иначе, ако вземете този прототип, също ще ви трябва. Има и EEPROM. Проектирането на платката изисква определени хардуерни знания. Аз нямах такива познания, затова трябваше да се обърна към инженер, който да има опит с проектиране на платки. Имах като задължително изискване за себе си да ползвам KiCad. KiCad е програма, за която разбрах от презентациите на Olimex. Olimex наскоро са започнали да я правят, може би вече всъщност повече от година, да използват за проектиране на тяхните доста сложни платки. Съответно, заплатка като тази, която аз разработвах и за тези шапки, за които днес говорим, върши идеална работа. Оказва се обаче, че е голям проблем да намеря човек, който има опит с KiCad и има желание да ми помогне. Този проблем се реши благодарение на Радо Колев, който ме свърза с негов приятел и заедно започнахме работа по тези прототипи. Има шаблони за KiCad, както и за Eagle. Eagle е друг софтуер, който не е безплатен и не е open source, но може да ползвате безплатно за проектиране на мисля, до двуслойни или четирислойни платки. Тези шапки, за които говорим, в повечето случаи са просто двуслойни, така че Eagle също ще ви свърши работа. Все пак, според мен е по-добрият вариант, ако сега започвате проект, е да ползвате KiCad, защото, особено ако е open source проект, защото става дума за безплатен софтуер. KiCad е стар проект, мисля, че съществува от
над 20 години, разработва се от ЦЕРН, дори има инструкции как да си направите Raspberry Pi шапка, като според инструкциите за 10 минути. Няколко съвети при проектиране, част от тях са горчив опит, който съм научил чрез итерациите, натрупвайки работа при проектирането на шапката, която аз и моите приятели разработваме. Първото най-важно нещо е да изберете такива компоненти, които са лесно достъпни, в смисъл, че ако решите да направите след това още една такава платка, да може да отидете до магазина и тези компоненти все още да са там, да не са изчезнали, да ги купите, за да не си променете хардуерната схема. Важното е да разположите компонентите върху и под шапката ви, т.е. от двете страни на шапката, така че да не влизат в конфликт с Raspberry Pi, платката, която е под нея. Това е нещо, към което трябва да имате особено внимание, защото, например, по време на работа с Rabbit Max, в една от предните версии имаше проблем, че имаше потенциометър, който е над HDMI и понякога платката докосваше HDMI, което водеше до замръзване на Raspberry Pi или до рестартиране. Това са неща, които се виждат чрез тестване, чрез доста прототипи, но просто трябва много внимателно да разгледате особеностите на Raspberry Pi преди вие да направите допълнителна платка върху нея. За да може да има достатъчно място и да съберете повече неща върху вашата Raspberry Pi шапка, е необходимо да използвате не само True-Hole елементи, ами такива, които изискват монтаж с SMT технологията. Важно е да подберете такъв размер, че да ви е удобно за монтиране. Т.е. да не са твърде малки и в същото време да не са твърде големи, така че да вземат твърде много място на платката и да имате място да разположите всичко. Това е много индивидуално, в зависимост от идеята, която имате и проекта, по който работите. Нещо, което научих, започвайки да запоявам прототипите, по които работихме, важно е да прецените дизайна на платката така, че да ви е удобно и да я монтирате, защото понякога може заради разположение на определен компонент, монтажът ви да се усложни твърде много и да губите твърде много време в монтиране на прототипи и тъй като прототипите се монтират на ръка, това може да се окаже досадно в един момент. Когато започнах да си играя с тази платка и да трупам някакви знания за хардуер, както на няколко пъти казах, софтуерен инженер съм, т.е. хардуера ми е малко тъмна материя, видях, че доста фирми и доста туториали използват макети от картон. Тези макети позволяват на човек да се ориентира в физическото пространство, как да разположи нещата. Това е един от доста ранните макети, но в интерес на истината изглежда подобно и на това, което излезе като продукт малко по-късно. Картона е супер ефтино, супер лесно, трябва ви просто парче картон, ножица, изрязвате ги, наслагвате компонентите и започвате да ги размествате, така че да видите физически как пасват най-добре. Става за минути и можете да го направите абсолютно сами, нямате необходимост да изработвате печатни платки. След като имате проект направен на програма като KiCad или Eagle, след като сте направили макети, breadboard тестване, е време да направите първи прототипи. Отпечатването на платки крие своите особености, особено ако го правите за първи път. Аз проучвах доста, освен това, тъй като го правих за първ път, се наложи да науча някоя нова терминология. Говорих с доста компании, включително и в България. В България има няколко компании, включително и в моя роден град, аз съм от Пловдив, които се занимават с такова принтиране. Това, което е малко досадно е, че системите им не са автоматизирани и в повечето случаи трябва да ми изпратите Gerber файловете по почта, да говорите по телефон, пък те да ви дадат отделна оферта, калкулаторите не са им много добри. И това малко затруднява. Оказва се, че най-лесният начин да си направите прототипи, поне от моя гледна точка, е да използвате услуга в Щатите. Колкото и парадоксално да звучи, тя е по-ефтина, отколкото да ги направите в България, поне за тези шапки, които аз произведах и спрямо другите оферти, които бях получил. Има един супер як сайт, който се казва OSH Park. Чували ли сте го? Супер. А ползвали ли сте го? Добре, двама човека сме го ползвали. Ако правите такъв хардуер, ви съветвам да го пробвате. Качеството на платките е високо. Виждате, това е първият прототип всъщност на платката, върху която аз работих. Те идват ненаситени. Цената на OSH Park се изчислява на базата на лицето на платката, като се заплаща по $5 на квадратен инч. И в тези $5 влиза и доставка до България по почтата. Според рекламата на сайта,
Това става в рамките на 4 седмици, в моят случай става в рамките на 3 седмици. Бях доста доволен. След като запоих платката, се оказа сега, че имаме какво още да работим, затова направихме и следващи серии. Но аз съм изключително доволен от качеството на прототипите, които получих от OSH Park. Сега от хардуера ще се прехвърлим малко и да говорим и за софтуер. Тъй като идеята на проекта, който аз разработвах, беше да интегрира open source хардуер с open source софтуер. За Raspberry Pi съществуват буквално десетки операционни системи, а може би са и стотици. Официалната се нарича Raspbian, тя е налична на сайта на Raspberry Pi Foundation, можете да я свалите. Компилирана е, както казах по-рано, за ARMv6, така че да може да се използва с всички версии на Raspberry Pi, които са на пазара. Съществуват най-различни други GNU Linux дистрибуции, които може да ползвате. В общи линии всички популярни Linux дистрибуции имат версии и за Raspberry Pi. Има няколко версии, които са специализирани за set-top боксове, които да сложите към вашия телевизор и за да гледате IP телевизия. Има и най-различни проекти, които аз тук съм включил. Те не са особено популярни, просто аз съм работил по тях и затова реших да си ги включа, каквито са Tizen, Automotive Grade Linux, Genevi Development Platform. Доста хора използват Raspberry Pi, тъй като са много достъпни платки и когато правите някой проект е лесно да го подкарате като демонстрация на Raspberry Pi, за да може и други хора да го вземат и да го пробват. Ако решите, може да си напишете и собствена Linux дистрибуция. Поднапишете, имам предвид да напишете правила, чрез които да се билднат пакетите, които да влезат във вашата дистрибуция. Ако правите малко по-сериозен проект, това е и правилният подход, това е професионалният подход. Две от системите, които са често ползвани за това, са Yocto и OpenEmbedded. Има специален board support MetaSlow, който дава всичко необходимо за билване на базова дистрибуция за Raspberry Pi и след това вие можете да допишете код, така че да се включи вашия open source в нея. Миналата година аз и Радо Колев имахме презентация с въведение в Yocto проекта и OpenEmbedded. Ако имате интерес, може да я погледнете. Алтернатива е BuildRoot. Тук съм дължен да кажа, че има и други варианти за операционни системи на Raspberry Pi, както например Windows 10, както и real-time операционни системи. Ако ви се експериментира, може и това да направите, но по принцип Raspberry Pi е предназначен за полза за употреба с Linux. Сега, тук това е advanced техника от частта на тази презентация. Става дума за Device 3. Познато ли ви е Device 3 като наименование? Аз също съм много далеч от това да имам експертни знания в тази област, затова ще ви обясна все пак за какво става дума и защо това е важно за Raspberry Pi шапките, за които говорим днес. Преди време беше изкарано софтуерното описание на хардуера от Linux Kernel в отделни блобове, които се наричат Device 3 блобове, или това съкращението е DTB. Ето го. DTB се генерира от source файлове, които са DTS, имат специфичен синтаксис и в тези файлове ви описвате каква е платката. Изключително полезно е за вградени системи, защото, както може да се досетите, различните вградени системи имат различна периферия и Device 3 е мястото, където трябва да опишете това. Bootloader зарежда Linux кърнела, зарежда и Device 3, като след като бъде зареден, е възможно да бъдат добавени и допълнителни устройства, т.е. или по време на зареждане е възможно към хардуера да бъдат добавени допълнителни устройства, както шапките, за които ние говорим. И за да можем софтуерно да разберем какво има закачено отгоре на Raspberry Pi, ни трябва определен механизъм. Този механизъм се предоставя от Device 3 фрагменти. В спецификацията на Raspberry Pi шапките, които Raspberry Pi фондацията оповести през 2014 година, беше записано, че трябва да има EEPROM или памет, която може да програмирате многократно. Ще се опитам да го кажа. Препрограмируема памет. Почти успях. В тази памет се съдържа Device 3 фрагмент, който се зарежда динамично и този Device 3 фрагмент съдържа описание, хардуерното описание на шапката. В моя случай с Rabbit Mac Flex аз съм описал кои са input и output пиновете. Също така се описва и какво е наименованието на продукта, кой е производителят му. За да запишете EEPROM-а ви трябва програматор.
Като e-промите, които са препоръчени от Raspberry Pi Foundation, са ето тези, CAT24, C32. Това са стандартни e-проми, които са в Deep 8 корпус. Само че се оказа, че в България е малко трудно да се намерят такива e-проми, защото трябваше да се внасят от Штатите, от Нью-Йорк и се забавяше, мисля, че 10 на дни ги чаках. Освен това не бяха евтини. Оказа се, че в Comet Electronics има альтернативни e-проми. Всъщност Радо Колев ми подсказа за тази опция. И в моя проект аз първоначално ползвах този e-пром, после минах на този. Ако вие го правите, просто погледнете какви са спецификациите в дейташите на e-промите и намерете такъв, който да може да е лесно достъпен в магазините около вас. Записа, както казах, се осъществява чрез програматор, което също е проблем. И аз нямах някакъв специфичен програматор, на който да мога да сложа e-прома, затова си направих. Реших да го направя директно върху Raspberry Pi. Raspberry Pi на част от тези 40 пина има и 2C, даже на две места, ще го видите след малко. И в проекта, който са пуснали Raspberry Pi Foundation в GitHub, има инструменти, които да си генерирате фърмуер, който да бъде флашнат на e-прома и инструмент, с който да го флашнете. По принцип, може да го направите чрез breadboard и да си сложите e-прома, но това е малко досадно, особено ако трябва да флашнете 10 или 20 e-прома. Затова аз си направих собствена платка, с която да флашвам e-проми, за да мога да ги ползвам след това на шапката ми. Виждате, че тя е доста импровизирана. Тук на I2C е вързан e-прома в режим на флашване, а след това се мести в режим тук, след това се мести в дясната част, за да бъде в режим на четене. И по този начин аз мога да изтествам, че след ребутване на Raspberry Pi ще бъде зареден правилно Device 3 фрагмента от e-прома, който аз съм записал. Това са хедър пиновете. Тук може да се ориентирате, че за запис и четене се ползва I2C интерфейса, който е на 3 и на 5 пин, а на 27 и на 28 щифт са пиновете по спецификация, от които се чете информацията в e-прома. Цялата тази гимнастика в крайна сметка води до ето този резултат от гледна точка на софтуера. Тук аз съм Linux Ubuntu потребител през терминал, отворил съм терминал, през SSH съм влезал на моето Raspberry Pi и тъй като Raspberry Pi е било бутнато заедно с моя проект Rabbit Mac Flex, се вижда в proc device 3, че е добавена директория head. Ако Raspberry Pi бъде бутнат без такава шапка, тази директория няма да съществува. И в нея има няколко файла, катнал съм част от тях, за да видите какво има в тях. Това е името на проекта, това е че аз съм го направил и съответно доказателството, че е успешно зареден, е наличието на тези файлове. Т.е. Device 3 фрагмента е бил правилно прочетен. Да преминем малко на по-високо ниво, а именно разработване на софтуера, след като вече е бутнат Linux на Raspberry Pi, който съдържа някаква шапка. Оказва се, че най-популярният език в Raspberry Pi общността е Python. Честно казвам, аз това го научих наскоро, защото след като пуснах моя проект, много хора започнаха да ме питат за примери на Python и съответно се наложи аз малко да понауча Python и да напиша 1-2 примера. От моя гледна точка беше най-логично да напиша първите примери на C, просто защото в Embedded света и до ден днешен C е най-популярният език. Те са много елементарни примери, така или иначе, а пък и всеки C++ програмист също може да ги използва. Тъй като на Raspberry Pi, особено в днешно време с Raspberry Pi 3, говорим за много мощни машинки, можете да ползвате всякакви програмни езици, дори през езици като JavaScript, Java, PHP, Perl, може да направите байндинги към библиотеки, с които да четете данни от сензори или да включвате и да изключвате релета посредством GPIO-тата или други периферии. Има една библиотека, която е много популярна и аз лично много обичам. Казва се Wiring Pi. Тя е библиотека написана на C, може да се използва и под C++ за управление именно на тези General Purpose Input-Output пинове на Raspberry Pi. Има GPL версия 3 лиценз, тя е open source. В общи линии тази презентация в духа на OpenFest, всичко за което говоря тук е под най-различни open source лицензии, но всичко е с отворен код и хардуера и софтуера. Wiring Pi съществува под формата на различни портове за най-различни езици, така че ако решите да
пишете нещо дори на език като JavaScript, като PHP или Perl, може да намерите binding към Wiring Pi и да направите нещо, което работи с хардуера. Другият въпрос е доколко това е добра идея. Просто много има като опция. Това е сайта на библиотеката. Тук сега трябва да поговорим за малко тъмната страна на Wiring Pi и на Raspberry Pi. Тези 40 пина, за които многократно вече говорихме, са физическите означения от 1 до 40, но зад тях се крият означения, които са в зависимост от процесора на Broadcom процесора, който Raspberry Pi ползва. И затова, примерно, GPIO-29 е на 40 пин. Съответно, в Wiring Pi са добавени допълнителни технически означения, които са мапинг на физическия номер на щифта към номера на процесора, към някакво число, което автора на Wiring Pi е решил да използва. Така че, когато използвате, особено ако използвате за първ път Wiring Pi или друга библиотека, друга подобна библиотека, имайте предвид за това, може да ви създаде известни главоболия, но е нещо, с което се свиква относително бързо. Все пак към края на презентацията исках да пусна и малко код. Това е управление на релето на Rabbit Mac Flex с Wiring Pi. В общи линии управлението на релето е с това да бъде вдигнато на единица или на нула и в зависимост от това релето или работи или изключено. Когато имате голямо количество прототипи, пък то в общи линии, колкото повече прототипи, колкото повече платки поръчвате, толкова по-евтино ви излиза единичната цена на платка. Но рано или късно ще се озовете в положение като мен, помещението ви да е затрупано с хардуер. Част от него работи, друга част не работи. Особено когато става дума за домашни условия, това е хоби проект, аз го правя в домашни условия. В един момент трябва да се отървете от този хардуер и е хубаво да започнете да го раздавате на приятели или да го продавате, особено ако е open source продукт, така ще достигне до повече хора. Може да го продавате през някакви сайтове като eBay или OLX. Едва ли в някой в OLX ще търси нещо толкова специфично. Затова обаче има един друг сайт, който се оказа много готин и е част от мрежата на Hackaday. Той се казва Tindy и е точно за такива хоби проекти. Аз реших да отида една стъпка по-нататък и направих Indiegogo кампания, което беше много забавно и покрай това научих много неща. Пуснах кампанията в началото на седмицата и съм горд да кажа, че над 65% от кампанията са финансирани. Само за 3 дни. Това е така, защото просто сложих нисък таргет в Indiegogo. Но определено е забавно и ако тръгнете да правите някакъв такъв хардуер, ви съветвам да го пробвате. Беше наистина и все още е готен експириенс. Другото особено нещо е, че когато е open source проект и когато започнете да го популяризирате, ще започнете да получавате много имейли от хора, които ви съветват какво да промените, как да го правите, в каква посока да го развивате. Макар моя проект да е публично видим само от преди седмица, аз вече получих няколко такива имейли със съвети какво да промена в релето или в дизайна на платката. Искам да споделя с вас полезни ресурси. Самите слайдове, които виждате в момента, са качени в SlideShare, така че може да ги видите. Надявам се, че тази презентация ще ви запали вие да пробвате да направите нещо подобно. Така че от тук може да започнете. Имаме още 5-6 минути за въпроси. Ще се радвам да чуя въпроси от ваша страна и ако мога да съм полезен с още нещо. Да, там имаме въпроса. Здравейте. Здравейте. Rabbit Max вече е доста популярен човек, дори да не иска се натъква на него. Но ми беше доста трудно да открия KCAD source файла, който исках да разгледам. KCAD... Така и не можах да го открия. KCAD source файла в GitHub, заедно с целия софтуер там. Ако имате интернет връзка, просто посетете GitHub, намерете проекта на Rabbit Max. Вътре в него ще намерите както софтуер, така и KCAD файловете, проекта. Разработен е с KCAD версия 4.0.2 на Ubuntu 16.04. Предполагам, че на 16.10 също ще работи. И в GitHub е, какво да ви кажа, сега тук нямам точния адрес, но там е. Да, още един въпрос.
Много благодаря за презентацията. Само така, един въпрос. Защо не си оставил пинове отгоре, за да мога да слой друга шапка отгоре? Има ли такъв вариант, така че да мога да ги чейниш няколко различни шапки на Raspberry Pi, да ги направиш на така по-голем тек отгоре? И защо не си оставил пинове отгоре? Благодаря за въпроса. Важно е да кажа, че Рангел е един от моите приятели, който ми помага за този проект RabbitMax. По принцип, по спецификация за тези шапки, това, което е пуснато от Raspberry Pi Foundation, не се предвижда да се слагат на етажи, така както се прави на Arduino шилдовете. Но е възможно да се направи тези, които са свободни, да бъдат изкарани. В моят случай просто шапката ще да стане изключително претоварена, още повече час. Пускам и сензорите нагоре. Други въпроси, да? Здравейте, Симеон Иванов се казвам. Искам да споделя само, че от преди около година съществува още един вариант за open source hardware проектиране и той се нарича Circuit Maker. Вероятно някои от вас са го чували. Той е, може да се каже, дериват на Altium Designer, но е напълно безплатен и притежава вече доста голяма комюнити. Единственият проблем е, че няма версия за Linux, т.е. той е софтуер, който се инсталира за момента само под Windows, но може да го разгледате, заслужава си. Вече сме направили с колегите няколко проекта в него и върши работа. Има всичките функции на големия продукт Altium Designer, който струва пари, разбира се. Благодаря. Аз доколкото знам, дори Altium е един от най-скъпите в професионалния клас. Това е от скъпите, може би най-ефтиния, но струва доста пари. Ами, благодаря ви много за тази информация. Аз не съм запознат с този проект. Пак повтарям, това, с което се занимаваме, е хобби проект и затова държах да използвам нещо, което е free and open source software и държах да е създаден с free and open source software инструменти и затова предпочетах да използвам KiCad, който върви под Linux. Още въпроси или коментари? Окей, благодарим на Леон. Аз ви благодаря.